Значи, който се занимава с този занаят, трябва да си говори с дървото. Много трябва да го обича и трябва да го разбира. Защото дървото, независимо от това, отрезано силно преди не знам колко години и е съхнало и така, то продължава да си живее. А вече ти пък като го изработиш и оживява още толкова. Вече става някаква приказка или някаква картина. След дългогодишната си работа, Михаил Маранов смята, че търпението и здравия кръст са най-важни в професията му. Дърворезбата е изкуство, което ползва естествени материали и заимства всички мотиви от природата. Вече като почне да се правят нещата, нали, вече дървото те води, защото не може всичко да се реже само по жили. Вече има напреко жили, там вече технологията е друга. Детото се върти, трябва да е много остро и така. Не е като в пита кашкавал да режеш и накъдето и да тръгне всичко да е гладко и да става екстра. Михаил предпочита да работи с орехово дърво. За резба са подходящи също череша, явор, ясен и липа. Иначе като длета, те са наследство от стария майстор. Част от тях са пък него, той ги е наследил от неговия баща. Михаил се е учил от дядо си, известният дърворезбар Иван Маранов. Гледал съм го той как върти позицията, постановката на ръката, как се обляга, какво такова и едва ли не го копирах, защото го притеснено ми беше, нали, като го знаех, че това ще е първото нещо, което ще иска да види. Каза ми го малко преди да си отиде, нали, че съм му взел ръцете. Иван Маранов е майстор на едни от най-красивите резби в България, сред които са редица иконостаси и трона на цар Борис III. Най-мащабният му проект обаче е тронната зала на етиопския император Хайле Селасие, който майсторът твори в продължение на 4 години в африканската страна. Това му е бил живота 4 години, а след първата година тук до него седяла баба ми, лека и пръст. Ето го тук, дядото с вече готовия лъв. Това е герба на Етиопия. Това е много интересна история, ми разказва за тия лъвчета, като е почна да ги прави. Значи прекарва не знам колко дни в зоопарк, там на место. И само ги е дебнал във всякаква поза лъвовете, като застанат и постоянно ги скицира и ги рисува. И тук лъвчетата пак ги рисува в профил, в фаз и почва да ги цепи с теслата. Изработил го и не са му дали да си напише на видно място името. И не знам, тук някъде под колониите, преди да ги изглоби, там е написал кой го изработил, какво, сложил го и го запечатал с това нещо. И все пак да остане. Освен специалното отношение към дървото, грижата за инструментите също е основна за работата на резбаря. Те винаги трябва да са добре наточени. За целта се използва изключително редкия критски камък, който Михаил е наследил от дядо си. Това е било, например, преди 100 години било толкова високо. Сега вече е станало толкова и след още 100 няма да го има. Да има някой след мене да му мисли. Михаил Маранов не разбира старите занаятчии, които пазят в строга тайна тънкостите на работата си. Категоричен е, че би бил много щастлив, ако някой има мерак да открадне неговия майсторлък.